Добър вечер, това са късните новини по света и у нас. Опасно бурно море в началото на септември, а спасителите вече са по-малко. Мъж се удави на неохраняемия плаж Силистар край Синеморец. На помощ се притекли плажуващи, лекари, сърфисти и водолази любители, но без успех. На същия плаж изчезна и още един мъж и все още търсят тялото му. В Китен обаче спасители успяха да извадят от водата давещ се на време. Внимание! Плажовете сега са пълни заради закъснялото лято, хубавото време и първите от поредицата почивни дни, но от началото на септември концесионерите имат право да намалят спасителите до една трета. Малко преди обяд семейство влязло във водата на плажа Силистара въпреки бурното море. Решили да поплуват около скалите, когато изведнъж 60-годишният мъж бил погълнат от водата. Събраха се много хора изведнъж да гледат към водата и известно време, около 15-20 минути, извадиха този човек, който лежи в момента там. Медици, които били на почивка на плажа, се претекли на помощ, но било късно. Жена му и дъщеря му са спасени. Летовници подали сигнал и за втори даващ се мъж. На ивицата през уикенда няма спасители, затова в спасителната акция, освен служители на пожарната, се включили сърфисти и водолази-доброволци. Кой да влезе? Като нямате бюро. Кой? Ето пожарната стоят с една лодка. Две жилетки и два пожарникара. Кой да влезе? Успяхте ли да намерите нещо? Не. Силно всички посоки, може да е навсякъде. Заради бурното море спасителната акция беше прекратена. Спасителите на този плаж са рядко, след като в разгара на сезона ивицата смени стопанинът си и не са били договорени за плачите на спасителите. Петък беше лошо времето, до четвъртък имаше спасители. И днес дойдохме, след като беше станала случката, и няма спасители, няма никой. Въпреки пълните плажове, концесионерите имат право от началото на септември да намалят спасителите до една трета. Три поста са махат от 23-ма на северен плаж Бургас. Оставаме 14 човека. Броят на спасителите на охраняемите плажове се определя по одобрена от Министерството на туризма схема. Кошмарен трафик, много катастрофи и километрични задръствания на магистрала Тракия днес. В ранния следобед край Карнобат движението към Бургас беше напълно спряно за няколко часа и автомобилите използваха обходен маршрут. Жена пострада при една от катастрофите. В обедните часове близо до Карнобат, в посока Бургас, магистрала Тракия беше затворена. Причината – тежка катастрофа, в която жена е с фрактура на крайниците. От полицията в Бургас взеха мерки и пренасочиха движението по стария път, но на магистралата вече се беше образувала колона от над 15 км. В двойна верижна катастрофа попада край Пловдив и Георги Руменов. На 142-я километър в посока към морето, в изпреварващата лента пред него вече имало инцидент, който по ефекта на доминото създава условия за още опасни сблъсъци. И просто гледаш пред тебе аварийки и колите спират. Биеш аварийките и спираш. Като не мога да спре някой, те удраш и ти, и това е. Още две верижни катастрофи допълнително затрудниха движението по магистралата. Едната при село Камено, а другата край Ихтиман, в която също пострада човек. Инцидентите промениха плановете на стотици пътуващи, защото автомобилите им останаха заклещени в тапите с часове. Прокуратурата поиска постоянен арест за 23-ма от задържаните по време на ескалацията на напрежението на протеста на 2 септември. Софийският районен съд, който заседава днес, обаче пусне на свобода повечето от тях. Равносметката – двама остават в ареста, защото за втори път в рамките на малко повече от месец им се повдига обвинение за хулиганство с особена дързост и цинизъм по време на протестите. За 15 съдът определи гаранция от 100 до 500 лева. Трима са с подписка и трима без мярка. В съдебната сграда бяха пуснати само адвокатите на обвиняемите заради епидемията от коронавирус. Иво Никодимов и Лъчезар Ораков за по-интересните казуси. Първи пред съда застана Пламен Стоянов, известен като Дамбовеца. Той е задържан на 2 септември по време на сутрешния протест между сградата на Народното събрание и БНБ. Има повдигнати две обвинения. Едното е за нанасяне на лека телесна повреда на полицай, а другото за хулиганство с особена дързост и цинизъм. По второто обвинение, тежкото, по-тежкото, съда намери, че няма основание да счита да е извършено
от Пламен Стоянов. Съдът обаче прие тезата на прокуратурата, че има доказателства, от които може да се предположи, че Пламен Стоянов е причинил лека телесна повреда на полицай. По време на задържането Дабовец е скъсал униформата на служителя на МВР и го е удрал по ръката. Според съдебния състав обаче за това престъпление е достатъчна мярка за неотклонение подписка. Втората мярка беше на бившия служител на МВР и ДАНС Росен Миленов. Той е задържан в сряда малко след 8 сутринта, заради това, че се е качил върху полицейски микробус и с мегафон е призовал протестиращите да пробият полицейския кордон. Съдът прие, че ако тези действия са извършени в нормална обстановка, може да се определят като хулиганство. Но по време на протест те не са престъпления и затова пусна Миленов на свобода без никаква мярка за неотклонение. Тези кадри на МВР са заснели бившия футболист на ЦСКА Александър Бранеков да хвърля паве в района между БНБ и Народното събрание. Бранеков е задържан и също обвинен в хулиганство с особена дързост и цинизъм. Съдът изгледа приложените видеоматериали и отхвърли заключението на вещото лице, че павето е хвърлено в посока на сградата на Народното събрание, където е имало полицейски кордон. Съдебният състав се мотивира, че не може да се възприеме посоката на хвърляне и по тази причина няма доказателства, че Бранеков е извършил престъпление. Съдът го пусна на свобода без мярка за неотклонение, въпреки че на 17 август Бранеков е получил вече условна присъда от 6 месеца заради шофиране след употреба на алкохол. От рано сутринта привърженици на Възраждане се бяха събрали на протест пред сградата на съда, защото част от задържаните са техни съмишленици. Беше казано, че има 30 души с криминални регистрации, които са били членове на Възраждане. Истината е, че има 7 души задържани, от които нито един няма криминална регистрация. Петима вече са освободени, двама сега ще им гледат тук мерките. Протестиращите аплодираха всяко съдебно решение, което освобождаваше задържан от ареста. 59-ти ден на протести в София. Недоволните от ситуацията в България се събраха на площад Независимост и блокираха движението по булевард Цар Освободител. След това се отправиха на шествие към Орлов мост, където движението също беше спряно. Протестиращите поискаха отново оставката на кабинета, оставка на главния прокурор и предсрочни избори. Вечерта премина без инциденти и напрежение, а след разговор с полицията, протестиращите освободиха и движението на Орлов мост. Виждате картина на живо. Премиерът Бойко Борисов обяви, че очаква следващата година и половина да бъде най-тежката в икономически план и че финансово-икономическите антикризисни мерки на правителството работят и дават резултат. Бойко Борисов провери изграждането на разширението на столичното околовръстно шосе заедно с министъра на икономиката. Премиера Бойко Борисов, който премина с джипа по участъка в ремонт на южната дъга на столичния околовръстен път, заяви, че до дни движението ще бъде възстановено. Така изглежда профанена държава. Искам да ви покажат какво са да прилите за 30 години и другите да ми покажат. Направено е така, да застанат някъде и да видят. Но оставам на хората да преценяват. Разширението е за 142 милиона лева от Младост до Горубляне, като така ще бъдат вързани с бърз път автомагистралите Струма, Тракия и Европа. След ремонта по пътя ще има две плата с по 3 ленти за движение в посока. Хората за 2 минути ще стигат от Младост до Тракия, нещо, което в петъчни и неделни дни стигаше до час и нещо. Следващите 18 месеца ще бъдат тежки за страната. Предстоят най-тежките година и половина, даже бих казал. Но за радост медицинските ни и здравните ни служби се справят за сега и пак продължаваме най-добре да управляваме в Европа пандемията. Без да усещат хората никакво психическо натоварване. В момента кабинета подготвя още антикризисни мерки. В момента и икономическите, и финансови мерки работят. Подготвяме един план за следващите няколко месеца, защото влизайки в кризата и в пандемията, държавата трябва да е подготвена. Който и да управлява, тя трябва да бъде подготвена. Според него няма нито един сектор в страната, който да не работи. Всичко това е за хората. Това, което правиме, е за хората и те го усещат. И повишението на заплатите, и допълнителните по 50 лева към пенсиите, и дизайните на 40, 60, 80, 20, подпомагането на секторите. Те вече го усещат няколко месеца подред.
Почти 1 милиард лева инвестиции е привлякла България, обясни икономическия министър Лъчезар Борисов, който придружаваше премиера. Близо 400 милиона лева са договорени с синдикатите и работодателите по инициативата на Европейския съюз за възстановяване от COVID-кризата REACT-EU. По-рано министър-председателя проведе срещи с президента на КТ Подкрепа Димитър Манолов и представители на синдикатите на Мини Марица Исток. В разговора се включи по телефона и президента на КНСБ Пламен Димитров. В рамките на срещата е взето решение да бъде свикан спешно браншовия съвет за тристранно сътрудничество в енергийното министерство, за да се обсъди бъдещето на комплекса Марица Исток. Коронавирус. За последните 24 часа са открити още 179 заразени у нас при 8130 теста. Това прави 2,2% от тестваните. С тях от началото на епидемията в страната ни случаите стават общо 16954. По света, докато случаите на зараза с коронавирус далеч не са овладени, ограниченията предизвикват недоволство. В столицата на тежко пострадалата Италия, където новите случаи се увеличиха, хора от цялата страна скандираха свобода и се обявиха срещу носенето на маски, както и срещу задължителното вакциниране на учениците. Събитието беше организирано от крайно десни формации. Новите данни за седмицата разтревожиха жителите на Мадрид. Случаите на зараза в Испания наближават 500 000. Хората настояват за по-сигурна среда в училищата. На фона на подобна тревожна картина в Шотландия протест срещу ограниченията се събра край парламента в Единбург. Присъстваха противници на ваксините и хора, които отричат заплахата от коронавируса. Представител на здравните власти обаче ги нарече дълбоко безотговорни. 11 години от трагедията с български туристи в Охридското езеро. На днешния ден, през 2009-та, 15 българи загинаха при потъването на кораба Илинден. Днес в Охрид беше открит паметник на загиналите със средства на Държавния културен институт към българския министър на външните работи. На церемонията посланникът ни в Северна Македония Ангел Ангелов отбеляза, че паметникът е произведение на изкуството и символ, напомнящ за трагедията, която е част от общата история на България и Северна Македония. Тази вечер бяха връчени годишните награди за телевизионна журналистика «Свети Влас». Отличие получи и Българската национална телевизия за предаването «Джинс» с режисьор Еленко Каселински. Номинираните журналисти и режисьори бяха оценявани от 6 членно жури, а призовете бяха връчени на специална церемония за 10-то юбилейно издание на наградите. Тази година Българската национална телевизия участва с няколко номинации. Безкрайно съм благодарен. Странно е, защото ние не сме журналисти. Аз съм режисьор, колегите ми са даже научни работници. При толкова много достойни журналисти, малко странно беше, че ние получихме тази награда. Основното е, че БНТ застана за този проект. Той не е комерциален, той е много личен проект. И това, че БНТ застана зад него, за нас беше отворени много врати. Това беше по-важното и по-интересното от изминалия ден. Още новини на сайта ни и на специалното ни приложение. Спокойно!